Добър ден от Бафито. Приятели, снощи всички гледахме по Българска национална телевизия излъчването на награди на кметове за добра свършена работа на малки и големи общини. Уважаеми общински кметове, аз лично ви поздравявам за добрата свършена работа, но и от тук апелирам, нека да направим така, общинските големи центрове, нека да направят по една тоалетна, че ако човек има нужда, няма къде да отиде. И апелирам, нека да има и награда за съветници, които и те се вършат работа. Но няма, нали? Всичко се крие зад кмета. Аз знам, че общинските съветници, повечето които нямат Фейсбук, ето, да погледнат от стената на жената си или на децата си. И апелирам за ново начало. Иначе сме обречени. 70% от хората не излизат да гласуват, но нашия лидер господин Пеевски ще ги събуди и всички ще работиме за него с главно Д. България тръгва напред. Да живее България!